Колеги, знаете за скандала, който се завихри за продажбата на българска земеделска земя. Знаете, че Асен Василев обвини президента, че се е бил подвел по фалшиви новини. Сега това нещо тук е това. Хубаво го покажете. Номера му прочете. Да. Това е становището на Земеделското министерство, на министъра на земеделието, който го е изпратил до Асен Василев. И вътре на страница 3, т.е. точка 3, ще ви цитирам част от това. По отношение за посочения допълнителен приход от продажба на земи през 2025 година. Ако спомняте, Асен услуживо говори само за 24-та. Защото той е типа хора, които казват половината на изречението и пропускат останалото след запетайката. Да значи официална кореспонденция между него и министъра на земеделието. По отношение на продажбата, допълнителен доход от продажба на земи през 2025 година. Обръщам внимание на следното. Прогнозната стойност на касовите приходи от продажбата на земи от Държавният поземлен фонд, за който Асен твърди, че не са водени никога разговори в тази посока, чрез поимени компенсаторни бонове, посочени в предложената рамка за бюджет на Министерството на земеделието и храните за 25 година в размер на колко? 340 милиона лева. Онези милиони, за които той твърдеше, че никой не са предвидени да влязат в бюджета от продажба на земеделски земи. За тази стойност, при допускане на продажбата чрез търг на земи от Държавният поземлен фонд, са необходими по предварителни разчети приблизително 700 хиляди декара, което представлява 1/5 от наличния Държавен поземлен фонд. Това е официалният документ. Сега. Първо, тия 700 хиляди декара означават цена на тая, която те казват, по 485 лева на декар. На свободния пазар е 2800 лева. Това е, ако не е корупционна сделка, аз съм баскетболист от NBA. Но това е долна корупционна сделка, гавра с българите, гавра с българската земя. Има няколко интересни факти. В края на октомври. Това е тази кореспонденция? Ще ви я дам. От 10.11.23 година. Има си входящ номер. Ще ви дам цялата, се запознайте. 10 ноември, знаково ли? А се добихте с нея? Не, здобихме се. Така, в края на октомври на посолството на САЩ в България посрещна най-голямата американска търговска инвестиционна делегация, в която, забележете, има огромен брой американски фирми в сектор земеделие. И след това другаря Василев решава да продава земеделска земя 25-та година. Само да ви кажа, че по тази схема нашите партньори от Украйна, 3 американски фирми Монсанто, Дюпонт и Кърдю притежават по същата схема 30% от обработваемата земя. В Украйна. А в момента 700 хиляди декара са заложени за продажба с компенсаторни бонове и на ниска цена. Само тук е хубаво, нали сте журналисти. Не е сложно да проверите кой е брокер, който притежава най-много компенсаторки в тази страна, които е изкупувал последните години и дали някак си няма да му излезе без пари да участва в купуването в тази земя. Този брокер? Байдете, проверете, не сте журналисти. Има разследваща журналисти. Не с буква от азбуката българската. Буквата Ц. Добре, кой печели? Да зададем въпроса така. Кой според вас печели от цялото? Някой ще спечели от това нещо. Най-вероятно брокера е, зад него има хора с пари. Разследваща журналистика, колеги, борете се. Вижте, много е простичко. 60% ще бъдат с компенсаторни бонове. От тук е логично да зададете въпроса, кой аджаба притежава и дайте го намерете. Но цялата сделка е избушена, изводите са няколко. Първо, Асен Василев за първен път излъга. Излъга всички. Вас, българското общество, нас в бюджетна комисия, защото това го има като официален документ. Ние искаме от нас да не даде цялата кореспонденция, защото те пазят другата част от кореспонденцията. Това е от Министерството на земеделието. Интересно ми е какви са били отговорите на Асен Василев. Но се ги варнат. Ще го извикаме. Просто за пореден път имаме финансов министър, който долно лъже. Освен това предлага българската земеделска земя от Държавния поземлен фонд на нищожна цена. На всичкото отгоре, не само че е ефтино, и част от нея ще се продава и с компенсаторни бонове, и на всичкото отгоре малко преди това е пристигнала американска делегация с големи фирми, които се занимават с сектор земеделие. Последната дума за парите купчина от съвпадения. Последната дума е на парламента. Ние в момента предприемаме с това. Вижте, тая сглобка отвътре в залата.
която е събрана само единствено от финансов интерес и от страх единия да не влезе в Магнитския, другия някакси кому да излезе. Много интересно кой може да е заплашен да не влезе. Много интересно. Най-вероятно Костадин Костадинов от Възраждане. Да, най-вероятно той. Най-вероятно е той, разбира се. Вие тук, както и да е. Тази сглобка вътре интересуват само единствено пари. И тя ще съществува, докато има тая възможност да крадат пари. И ние като парламентарна група какво правим? Показваме го на вас и на хората, защото ние сме 11 човека. Ние вътре той аз ще гласуваме против. И ясно, че тия неща ще ги осветяваме. Ние не можем да ги спрем с гласовете, защото сме само 11 за сега. Но показвайки ги чрез вас, отделна страна, че ние ще си растеме с гласове, това не е важно. Важното е, че по този начин тези проблеми стават публични. И тези лъжци, защото те са лъжци, тъй като излъгаха публично, че няма такова нещо. Ако трябва да го правят, тогава се надявам вие да имате доблестта да ги питате, уважаеми господин министър, защо казахте едно, в момента предлагате друго. И това са, как да кажа, умозаключения, такива, как да кажа, теоретични. След като има компенсаторни бонове, някой има много повече. То е логично. Кой е? Проверете. Преди малко обаче ДПС и ГЕРБ заявиха, че не биха подкрепили продажба на такава земя. ДПС и ГЕРБ преди малко. Както че подкрепят? Че няма да поръчват. Че не. Тоест, успокоява ли ви, че другите партньори в тази не коалиция с Глобка са против това? Не мога да ви отговоря. Първо, ако го мислят, е вероятно заради скандала, който става. Иначе това се вървеше. Ако някой си мисли, че те не са знаели преди това става през главите им, нали, ха-ха-ха-ха. От тук нататък какво се каза днес, какво ще направят с една година, са две различни неща. Наблюдавали сме го много пъти да обявяват едно, да правят друго. Обаче Асен Василев изглежда сякаш, че действа само в тази ситуация. Той какво печели лично? Най-вероятно. Ми сметнете ги 340 милиона. Как да ви кажа? При положение, че тия същите, включително и той, насочиха европейски средства към бившите си фирми, какво ли печелят според вас? Цветя и маргаритки. Какво ли печелят? Между другото да ви задам един въпрос. С буквата Ц е казваме. Буквата Ц е не фонд, а брокера. Да, само да ви попитам, тъй като говорите за земя, в момента тече една много интересна процедура за създаване на нов отдел в АПИ, който да се разпорежда с недвижима собственост, а знаете, че АПИ е стопанин на 20 000 км републиканска пътна мрежа. А ивицата, земната ивица около тези пътища е много по-скъпа от тези 450-500 лева. Не е точен термин на крадат. Представете си група хора, на които е така на масата им е треснат държавния бюджет в размер на 80 милиарда и те се взимат от тази купчина. Това дори не е кражба. Хора овластени, които, тъй като български народ ги е овластил, след това те се самоовластиха с тази сглобка, без реално хората си ги пратили за това. Нямат никакви, ама никакви морални задръжки да се взимат от бюджет. Не ви ли прави впечатление прогнозите, това какво залага Асен Василев в бюджет? Извинявайте, ма вие вашето семейство ще си вкарате ли всяка година в дългове семейството и за 6 години да направите, нали, да намалим, да направите към 1 милион лева дълг лично на семейството си, вие ще го направите ли това? Да не го направите? За какво оставяме подобен тип хора да ни управляват, защото това то наистина звучи като клише, децата ни и внуците ни, ама то наистина е така. Цифрите са брутални. 207 лева на секунда се нараства дълга в България. На секунда с 200, сега докато говоря 10 секунди, умножете 207 по 10, това е дълго, който е нараснал само за 10 секунди в страната. Това е държавна баница, винаги е било така, който определя... Ами не е така. Държавната баница определят избирателите. Когато избирателите пратят подобни хора на държавната баница, става това с държавната баница. Това не е извинение. Всеки един от нас, като седне вкъщи и се замисли какво го чакат него и децата му, нека се оправдава с държавната баница. Извинявайте, ако ви нахълтам в къщата и ви изям всичко от хладилника, вие какво ще кажете? То е така, държавна баница. Дойде един, що сте ме пуснали? Благодаря. Извинявайте, само един въпрос.